Hey! Утре ще видим се нещо още много по-добре. Окей? Как си повече? Кратка. Кратка ли? Кратка да ти дам нещо. Ей, как си? Как си хубави лаки? Как си хубави лаки? Как сте ходили в измишленце? Катерички. И латка. Една пример. Катерички ходили? Как сте моите измишленце? Как сте? Регенс парк, Лондон, 22 януари 2015 година. Ей, как сте хвалите? Ладка. Добре. Благодаря ти. Здравей. Здравей, как си? Как си, здравей? Как си? Как си хвалите? Как си моето момиченце? Браво. Браво, момиченце. Браво. Браво, момиченце. Браво. Браво, момиченце. Много хубаво видео.